Та, викаш, че 7000 долара ще получа, ако те убия. Не. Не. 1000. Това са нищо. Ще да не мъгълниш никой хеликоптер. Аз нямам хеликоптери. Аз съм беден. Не, с Чернобога ли? Не ме кажа, че мъгълниш с Чернобога. Не. С Чернобога знам. Майка ти. Не съм. Ама ми даде идея. Не. Точно така. Тази ще отдолу с кабонира на кола. Не, Чернобога. Какъв черноблок ви 5 лева? Трябва да има някой тук. Къде съм аз? Готов. Вече не можеш. Къде си, бе? Вътре? В моя бункер. Аз не мога така или иначе с черноблога да те гръмна, защото трябва да са двама за да управляват черноблога. Да, ама сам можеш. Ама влизането на черноблога Аврат е много готино в бункера. Вой. Не, моля ти се. Бългаш ме аудиото. О, аз да полскам. Shit. Не факувата моя! Жив съм. Но колата не е жива. Да. Къде си? Стой далече. Аз съм далече. Гнида такава. Стой далече. Аз съм далече, спокойно, аз съм далече. Не се притеснявай. Гнидол. Не се притеснявай. Аз съм далече, не се притеснявай. Гнидол. Кажи. Тарай. Гнида. Гнида, така ли? Оли, щом така ще бъде. Па да се кажа, гнидо. Няма да ме убиеш. Няма ми взеш парите. Не. Не можеш. Нямаш топки. Нямаш топките на Песлав. Ето си ми. Мерси. 7000 баунти няма да откаже. Не, знаеш ко, айде да убим пак. Той нищо не подозира. Да подозира. Какво ще кажеш? Той нищо не подозира. Готов е. Не беше научно баки. Като за добро начало на клипа. Аз не съм у сериото, бе. Поканеним сериото. Да отивам да направя цялото и викания да влизате. Поздрави за Митко Тромпета, такова ги в клозета и дава газ на трета. О, най-ще преди малко да на нашия на супер. Знаеш как се срае? Мале, това никой не го интересува в видеоклипа. А тебе те интересува? Тук ще го къднем.
Айде влизайте. Кажи му и на он да влиза. Ето он, тъчува, он влезна. той е в войса и тъчува. Във войса ли е? Добре. Добре, започвам. Печката трябва да Давайте такова рейди. Давайте рейди. Айде малко пари на него, защото сега ще мънка чистка пари. 280 кусор има там. Аз колко имам? 246. Чакай. Дай малко него сега. Айде, 40. Не, Така. 40. Да дам реди, бе. Enter. Натискам го, нищо не става. Чакай да ти на мини туториал. Имаш някакъв туториал. Айде. Така дадох му и на него пари. На теб не ти трябва, така че бих си ги взел тия 200 и кусор хиляди, ама не мога. Ти даде на мене, момник. Чакай бе. Дай на мене, момник. Айде, да има. Авиата ли, аз да. Пак съм пил от аз, бе. Пак съм пил от. И по-добре. Трябва се разделим, бе. Трябва се разделим. И аз съм самотен. Аз така обичам. Айде, газ. Май обърнах се за един отдава. Като тебе дърво. Съм виждали. И накрая викаш най-шарка бабе, най-шарка това, най-шарка онова. И сега кой е първи на най-шарка? Аз... Извиняй. Опа, извиняй. Извиняй. Не те видях. Айде, не пак. Чакай малко, отдолу Стромберг ли ти пише? Так, добре. Да. Айде, тръгваме тогава. Но преди това... Извиняй, че те блъснах, не беше научен. Защо? Много сте гадни. Мама. Някой да си пролега с вас. И се бам. И това да... Каца на мача. Ти трябва да кацаш по между другото, да. Се питам. Аз ще мога какво се питам, бе. Аз ще мога естествено. Ми так на тебе отдолу, какво ти пише сега? Go to the submarine. Go to submarine. Не. Покай хора. Не ми кажа, че взриви. Не ми кажа, че взриви това. Не, ще да падна водата, ама всичко беше под контрол. И сега ще направя 90 кила, обещавам. Ще направиш, де да бе. Ще се виждаме сега. Аз никога не бих посмял да направя такова нещо. Да, за тези половин час сме да се требаме, да се виждаме. Направо скип, брат, удари скипа. Ето идват. Чакай, аз ще мина напреде. Иди падна. Още не падна. Стой назад, ей. Майка сме назад, нахат, нали? Ми так назад. И не умирай. Годима. Вярвам в тебе. Колко... Аз не трябва да върва за тебе. Точно зад мене вървиш. Затова ти как стои зад мене. Само че аз ще минавам напреде. Аз съм с минигън. Добре.
А това е много лесен хайст. Това даже не е хайст. Се спалват. Пази ми гърба. Така, изи. Колко съм кайф. Затова знаем. Оба. Не, аз ги можеш отдава спокойно. Стой назад. Така, един долу. Така, мъртви са. Не мога да Мисля, смогна. че няма повече. Интересно. Контакт. Нахат много са тук не. Вау. Не, пуска такети. Не. Я да ида там да проверя да не сме изпуснали нещо. Макар че съмнявам. Къде е този хрипа? А, ето го. Ела, тук ми трябва. Ела тук ти. Идвам. Тук трябва да сме двамата. Опа. Назад. Спалки имам. И так, назад. Назад мина. Тук. Ау! Мини назад. Че аз не презареждам. То зад мене. То затова така мини назад, пази ми гърба. Май напрягам се, бъдем всичко. Гъве, усъгите. Така, тук е чисто. Давай тън сам. Какво не трябва да дойдем тук в това? Натам не знам да има път. Стига. Спеч, моля. Има стълби нагоре. Давай мини ти оттам, аз ще мина от тука. Само не умирай. Май на половин живот съм. Ако умреш, нали знаеш, че тук ни връщаш в начало. Ема, и хеликоптера на половин живот. От кого направя? Само за. Не мога да смогна и да двете Ти си горе. Снимай го, трябва да го снимаш. Сега тази тъпа анимацийка. Мога да на... в водата да... Няма да идваш във водата, отиваш на брега. Аз съм на брега, съм кацан и ги стрелям. И те мене ме стрелят. Че, Авенджера на половин килт е. Ами да. Той къде? Майко, гледай го тапака, къде го е паркирал. Брат, пакистанчов, потопи се под водата, за да плуваш по-бързо. Аз сега не се сети. Отивайте отзаде. Естествено, че отзаде, брат, аз ще стрелям. Ще напомни живот. Поне съм точен. И аз. Пакистански? Идвам. Ой. Ми так пази за стрелята. Не съм аз. Качвай се отпред. Качвай се отпред. Добре, айде отзаде, качвай се. И момчетата го. Давайте, вижте. То са Авенджер пое много щети.
Виждаме. И сами. Умря. Те да падна. Не умря, падна. Не също. Падна. Още един падна. Браво, чета, браво. Благодаря с вас. Много криволичиш, брат. Казвам само направо какво изглежда. И то спадна. Добре. На тука вътре да паркираш. Аз ще паркирам, дета се знам. Вътре паркираш. Как да стане? Вътре трябва да паркираш. Ой. Спрете да стреляте и че Искам вътре е да Лестър. Уху! Ако ще кажеш кой е най-добър пилот. Не ти. Ама, така не можеш. Шегуват се, напротив. Така паркирах няколко пъти вече там и си не минала. Скип. Това беше възможно най-лесната. Как ти си платинил, бе? Слабак. 15 минути. Казах ти, Ето. че това е много лесна мисия. Да, но това. Трябва за 15 минути да го направим. Другия път спидран. Трябва да направим. Добре. Трябва да го направим под 15 минути. Мгм. И здравейте, гайс! Това ще е края на днешното видео. Благодаря, че бяхте с мене и с Ивчо. И така, ако се чуете какво правим, возиме една голяма боулинг топка ли трябва. Това не е само трябва. Тенис топка. Тенис топка ли е? Май не е тенис топка, това не знам. Тенис. И ще се видим в следващия епизод, докато караме тази топка. Ще караме тази топка. Е така ще се повоза малко с нея. И Предизвиквам това себе беше си. финал на видеото. Да, това беше финал на видеото. Бай-бай!